Чупили сте си някога дисплей на телефона? Не си спомня, мисля, че не. Не, никога? Никога. Дисплей на телефон не, защото ползвам стъклен протектор и обикновено него се случва да го щупя. Бях нещо ядосан на майка ми, бивша, и съм бил по дете, бил съм идиот. И как го щупи? Буквално имам едно дървено бюро в нас, което още стои и то се държи на... Отстрани едно като дъска и толкова силно го метнах телефона, че просто хем телефона дисплея му се щупи, хем отдела и дъската просто гледаш как просто... Две в едно, да. И бюрото някакво надолу и всичко е мармалат. Като по-малко го държах по-често в джобовете на панталона и майка ми без да иска го изправя в пералнята. В интерес на истината в момента имам нов телефон. 16-ката iPhone си го купих. Не съм си взела протектор. От Mega Device подаряваме един хидрогел протектор, безплатен. Това ще е като втори живот, нещо като в Майнкрафт. Да! Прекрасно. Много благодаря. И аз благодаря, че участвахте. Благодаря ви много.